Нещо, което е здравословно и е с шоколад. Сурови бомбони. Най-новата придобивка в Лангифт. Тя ги поръчах без да ги дегустирам, защото бях сигурна, че ще е нещо много вкусно. Ще дегустираме тези, които са с белия шоколад. Много вкусно. Боровинка, кокос, бадеми, лешници, агаве, захар, какаово масло. Топ е. Много вкусно. Абе, май ще тествам и другите. Ето ги. С тъмния шоколад, сурово тесто му се казва на това. Това е много добро. Форма, бадеми, агаве, лешников тахан и шоколад. Съжалявам, но трябва да ви обясна. Нямам търпение, просто още не съм преглътнала. Топ са! Много си заслужават.